Здравейте отново, скъпи приятели! Днес искам да ви разкажа за глава 9, озаглавена «Колко важен е детоксът». Тази глава наистина ме накара да погледна на света около мен по съвсем различен начин. Авторката започва, като подчертава, че живеем в ера, в която сме изложени на безпрецедентен брой химикали и токсини. Тя споменава, че през последните 6 десетилетия над 87 000 нови химикали са били въведени в околната среда. Тези вещества присъстват в храната, водата, въздуха и дори в продуктите, които използваме всеки ден. Това ме накара да се замисля за собственото ми излагане на тези токсини. Колко често мислим за съставките на козметиката, която използваме, или за материалите, от които са направени мебелите в дома ни, особено по време на менопаузата, това е от изключително значение. Авторката обяснява, че хормоналните промени през този период могат да доведат до освобождаването на токсини от тъканите, което засилва хормоналните проблеми и може да влоши общото здраве. Тя изброява 3 основни групи токсини. Вечни химикали, като PFAS, които се натрупват в организма. Ендокринни разрушители, които нарушават хормоналния баланс и водят до здравословни проблеми. И тежки метали, като олово и живак, които също се натрупват и оказват негативно влияние върху здравето. Това знание ме накара да осъзная колко е важно да сме информирани и да предприемем конкретни мерки за намаляване на излагането на тези токсини. Авторката предлага няколко стъпки за намаляване на излагането. Замяна на тефлоновите тигани с чугунени, избягване на пластмасови опаковки и предпочитане на пресни храни, използване на органични продукти за дома и лична грижа и филтриране на водата с обратна осмоза. Тя също така подчертава колко е важно да развием токсичен обектив, чрез който да разглеждаме всичко около нас като потенциално токсично и да правим по-информирани избори. Особено вдъхновяваща е историята на Теодора, жена, която след менопаузата е имала проблеми с горещи вълни, сън и тегло. Когато тя започва да елиминира токсините от ежедневието си, здравето й значително се подобрява. Тази история ме мотивира да направя промени в собствения си живот. Започнах да заменям пластмасовите съдове с стъклени, използвах натурална козметика и продукти за лична грижа, преминах към органични храни и ограничих употребата на преработени храни и пластмасови опаковки. Авторката говори и за влиянието на тежките метали върху здравето, особено по време на менопаузата, и предлага методи за детоксикация и подкрепа на органите, които се грижат за елиминирането на токсините, като черния дроб, бъбреците и лимфната система. Тя съветва всяка промяна да бъде направена внимателно и при нужда да се консултираме с специалист. Тази глава ме научи, че грижата за здравето ни е сложен процес, който обхваща не само това, което ядем, но и всичко, с което се обграждаме. Ако искате да научите как да намалите излагането си на токсини и да подкрепите тялото си по време на менопаузата, горещо ви препоръчвам да прочетете глава 9. Тя е пълна с ценна информация и практически съвети, които могат да ви помогнат да се почувствате по-добре и да подобрите качеството си на живот. Благодаря ви, че отново споделих